И здравейте хора! Днес ще играем на Майнкрафт. Братовчетка ми има такова реклама. Както... Аз съм Банан Джо. И така. И хора, ние тук си имаме сяда, де сме го построили. Ако не ви харесва, и на мен не ми харесва, мога да ви кажа. Искам да си изправя кучето. Ма не, няма. Дария, ние от кога имаме две кучета? Аз от кога съм направила едното... Хай, Виктор, хай, бейби. Дария... Аз искам да направя крафтинг. Без да исках да ударих. Исках да затворя вратата. Отивам да направя крафтинг деба, а тук е... Ма ти не знаеш нещо как... ме уби. Какво те убил? Ето там има дърво. Аз ще го построя. Има реклама. I'm into by now. Дария, престани. Отгоре, сега трябва да се правя крафтинг деба. Аз направих два. Вече за какво? Крафтинг деба? Да. Влизай в къщата. Въглища. Дария, кажи си на кучето леко да мръдни. Удари ли го? Да. Защо да сложа крафтинг тейбъла? И бие ли те? Да. Куче! Не куче! Има две малки. Еми те са се сдружили. Дария. Доги. Ма това не е моето куче. Мина кой, защо има кишка? Моето и средното. Къде сте гони? Дария, идвай тука. Ева в къщата. Не бе, Доги. Не. Виктор, кажи му си да седни. Как аз? Качи се на високо. Не мога. Вземи се. Диамантени блокове. Обаче се чупат много трудно. Ау, мога да го седна. Мога. Искам да начесна си. Айде бе, сит. Не може да натиснеш си прави моето куче. Мога да го натисна. Сит ми е пред лицето. Дария, оставам на 3 сърца. Дария, губа ли си? Виктор, Дария, половин сърце. Кажи, ще наскапа. високо. Не мога. Скапано ти куче ме уби. Твоето... Защото ме раздразни. Дария, скапано ти куче още ме бие. Сит! Аре бе, сит! Седна, разгире. Ти още ли ме биш? Дария, намали. Дария! Що издържа клета? Сега това 3 часа трябва да го чупа. Възстановявам си живота. Ей! Защо ми се такова върху купа, ма? Сега трябва пак да го чупа. Викторе, това ти ли си до мен? Да. Кой друг? Аз отивам на крафтинг дебла. Млъкни. Мога да си направя такова. Едно такова. Едно такова. Едни пусти. И бутушки. И останах с 31 желязо, сега е време да се обличам. Аз съм вече с желязна броня. Перфектно. Мога да направим Iron Man. Можем да направим Iron Man, ама не трябва тиква. Ако намериш тиква, може да направим Iron Man.
Айрон голем. Айрон Мен. Айрон голем се казва. Дай да той в другия свят. Чакай малко. То в другия свят има ли портал? О, добре има. Паяк! Горящ паяк! Влизам си в света. Влизам си в нормалния свят. Не сме готови за него. Горящ паяк дойде за малко да ме убие. Здравей. Ма аз имам ли броня, бе? Не. Бронята ти се загуби като... Ето я. Ама как така? Тя ми седеше. Само, че нямам. Всичко имам. Защо? Даре, какво слагаш тука? Айрон голем. Ма, нямаме тикви. Аз ще намеря. Това са ми всичките босове, които изчупиш. Аз ще те щупя теб. Дария, то трябва 3 нагоре. Крипър! Убива! Виктора трябва да ям. Умирам. Дария, пази се оттам. Трябва ни повече блок. Това трябва да се щупи. Виж колко грозно ми седи тук. Трябва да ям. Имаме ли някаква храна? Имаме. Храна. Нямаме никаква. Имаме само златни ябълки. Бая ли? Ми златните ябълки. Ма гледай да не ги изяжа с целите. Ти мекица ли ядеш? Хора, мисля това клипче сега да приключва, защото толкова много се раздразних. Затова айди